През юли 1895 година, съвсем наблизо е извършено едно изумително със своята жестокост политическо убийство. То не е нито първото, нито последното в новата история на България, но със сигурност в очите на Европа ще хвърли върху името на България плашеща и позорна сянка, потвърждавайки репликата от една пиеса на Яворов, че в полите на Витоша убиват със секира. Юнион Клуб. Обичайно място за посещение на доскорошния министър-председател Стефан Стамболов. Случилото се през юлския ден, по-късно ще бъде отразено, а понякога и доизмислено от много автори. Един от тях, Рихард фон Мах, го представя сухо, без оценка. Може би затова неговият разказ е най-шокиращ. Стамболов напуска Юнион Клуб с Петкова и Гунчо, неговия пазител, в един файтон, чийто кучияш не беше съглеждан по-рано в клуба и който тая вечер напираше особено да вземе Стамболова. Конете караха в тръст до половината на пътя между клуба и къщата на Стамболова, когато на една напречна улица изкочи един човек и гръмна с револвер пред файтона. Кучияшът дръпна юздите, файтонът спря. Стамболов извика на Петков. Загубени сме. Изскочи от файтона. Когато Петков поиска да го последва, конете потеглиха. Петков падна, понеже едната му ръка, другата той беше загубил на шипка, не стигаше за да го задържи. Когато Петков се вдигна, той видя как Стамболов, който беше изтичал около 20 крачки към клуба, лежеше на земята и трима души му нанасиха удари с големи касапски ножове. Гунчо бе скочил от избърсалия нататък файтон и се завтече покри Петкова към Стамболова. Тичайки, той стреля два пъти. Тутък си убийците оставиха жертвата и обърнаха на бяг. Един от тях мина край Петкова. Другите двама бяха преследвани от Гунчо. Убиецът, който мина край Петкова, скочи във файтона, който караше Стамболова и побягна. Антон Страшимиров, който е посветил много страници на личността на Стамболов, обединява впечатленията на свидетели, които е накарал да му разкажат за кървавия инцидент. Отясно на файтона се очертали страшните силуети на двама убийци. Първият, Халю, бил изтеглил ятаган. Опитът го научил да не действа с револвер, поради увереността, че Стамболов носи предпазна желязна ризница. Като вижда убийците от дясната страна на файтона, Стамболов скача вляво. Обаче терористът Халю е бърз. Скача по него през файтона, дигнал ятаган да го сече. Стамболов няма време да се обърне. Бяга към откритите врати на Гюзелеви, но едновременно насочва револвера си през рамо и стреля. Куршумът улучил шията на Халю, тъкмо в момента, когато той е стоварил своя ятаган върху главата на жертвата си. Стамболов паднал по очи и сключил ръце, за да запази главата си. Така убиецът е съсякал ръцете. Болките най-сетне са победили жертвата. Той се обърнал на лице и казал дрезгаво: «Стига!» И изгубил съзнание. Според съдебно-медицинското свидетелство върху Стамболов е имало 11 рани. Една рана върху лицето, дълга 16 см, друга на челото, трета върху главата, 6 рани на предната част на главата и други 5 рани на задната й част. Откарват Стамболов най-напред в дома му. В едно интервю неговата вдовица, Поликсения Стамболова, разказва: «Аз влязох в къщи и видях състоянието на ръцете на съпруга си, които висяха само на кожата.
От дясната му страна липсваха два пръста. Те са били отрязани на мястото на драмата и на един от тези пръсти съпругът ми носеше пръстена на годежа ни. Един наш приятел го намери и го донесе с пръста, а другият пръст се изгуби. Отрязаните ръце пазя в спирта. Нека служат като свидетелство и нека останат след мен от баща им на злочестите им сирачета. Въпреки спешните операции и грижите на най-добрите софийски лекари, на 6 юли 1895 година Стамболов умира. Колкото и да са различни, политическите убийства често си приличат. Ако изпълнителите им въобще застанат пред съда, те малко могат да кажат за истинските причини, направили толкова важна смъртта на жертвите. Имената на физическите убийци на Стамболов са известни. Талю, Атанас Цветков, Халю, Михаил Ставрев и Боне Георгиев. Но истинската присъда на Стамболов най-вероятно е била произнесена в интериор, отличаващ се с изисканост от хора, които не размахват ятагани. Стефан Стамболов е роден в Търново през 1854 година. Едно от 12-те деца на занаятчийско семейство. 16 годишен е ученик в Одеската духовна семинария. Близостта му с руските революционери е причина да бъде изгонен от пределите на Русия. На път за България спира в Румъния, където попада в средата на българската революционна организация. Всички са впечатлени от революционния ентусиазъм на младежа. Той не е от тези, които остават незабелязани. Нито от тия, които пораждат умерена симпатия или сдържана неприязън. Него силно го харесват или мразят още от младежките му години. Смейте се от мене. Бягайте от мен. Като че съм чумав, бесен и безум. Но ще дойде скоро праведния час, че тога ще видим кой е прав от нас. Че да видим ние, сред тоя народ, кой е бил от назе човек, а не скот. Години по-късно, някои от най-близките му съратници, сблъсквайки се с диктаторските му методи, с удивление ще си припомнят, че Стефан Стамболов, младият автор на не много сръчни стихове, е бил заместник на Левски, апостол на априлското въстание. Първите политически сблъсъци в следосвобожденска България са предизвикани от разделянето на позициите по отношение на ориентацията на млада България. Къде е да търси своята опора? В Русия, която и отрежда ролята на задунавска губерния, или към Западна Европа. Стамболов е в гнездото на либералите. Той обаче много скоро ще се разедини. С много от доскорошните си съмишленици, Стамболов ще влезе в остър конфликт, непрекъснато отстоявайки държавната самостоятелност на България. Абдикацията на Батенберг е последвана от регентско управление, с пръв регент Стефан Стамболов. Преди това той ясно изразил своята подкрепа за княза и по този начин е укрепил и без това сериозната неприязан на Петербург към него. Русия не иска българско велико народно събрание. Заплахата за военна окупация става все по-осезаема. Стамболов следва позиция, която отдавна е заявил – държавна самостоятелност на България. Регентът Стамболов бърза да намери княз. Сам довежда Фердинанд Сакско-Бургоцки. Поел министър-председателския пост след избора на княза, Стамболов открито застава против волята на руския император. Според някои историци, като министър-председател Стамболов налага русофобското в държавната политика. Може би няма друга личност от новата българска история, която да е предизвикала толкова противоречиви и крайни оценки, като Стефан Стамболов. Като че ли неспокойствието и крайностите, които са му били присъщи, продължават да разгарят спорове повече от век след убийството му.
Стамболов, ненавиждан заради подкрепата си на Фердинанд, обявен за заклет русофоб, прави стъпки за помирение с Русия. Това усилие обаче не е сред най-успешните във водената от него външна политика. Петербург не може да му прости Фердинанд, а Фердинанд не може да му прости ярките лидерски качества – размах, енергия, обаяние. Ние сме двама деспоти, изправени един срещу друг, признава Фердинанд. Нека сега за кратко изоставим оценките на историците за отношенията между Стамболов и Фердинанд, за да чуем гласа на една жена, която достатъчно дълго време ги е наблюдавала отблизо. Князът уважаваше Стамболов. Може би се боеше от него, от желязната му ръка. Но Стамболов бе хъж, негъвкав, строг, нямаше европейска култура, не познаваше любимите страни на княза – Австрия, Англия, Франция и Германия. В разговора си с Стамболов той трябваше да се съсредоточава, да се вдълбочава. Загриженост, безпокойство го вълнуваха, когато Стамболов го туряше в течение на тежката си задача. А князът бе млад. Имаше нужда от слънце, от малко веселие, малко по-лек разговор. Стамболов стана по-неодружелюбив, по-студен, по-строг с княза. От своя страна князът се почувства засегнат от той странно държание на Стамболова. Неведнъж съм чувала князът да казва: той се отнася с мен като с невръстно дете. Гордата му амбициозна натура се разбунтува. Макар и укрепен от диктаторски методи, авторитетът на Стамболов е неоспорим. Фердинанд трябва да се съобразява с него. Няколко пъти Стамболов си подава оставката като министър-председател. Фердинанд е принуден да го моли да я оттегли. Честолюбивият Стамболов ликува от това признание за мощ. Фердинанд обаче няма да забрави това. И в един не толкова далечен ден, когато Стамболов няма да бъде в толкова силна позиция, с радост ще приеме оставката му. Стамболов все повече се опиянява от властта и силата си. С повечето от някогашните си приятели вече е в открита война. Нарича опозиционните депутати куци-кончета. Пренебрежително се отнася към предупрежденията на онези, които го ценят. Но първият катаклизъм на вътрешните политически борби е бунтът на русофилско настроените офицери в Русе и Силистра. Сред обвинените участници в организирането на преврата са двама приятели на Стамболов – Олимпий Панов и Тома Кърджиев. След разкриването на заговора, двамата правят неуспешен опит да избягат в Румъния, но са заловени. В Русе е изпратен капитан Рачо Петров. Наредено му е да не се бави с присъдите над офицерите русофили и с изпълнението им. Военно-полевият съд осъжда на смърт 11 от тях. В списъка са Олимпий Панов и Тома Кърджиев. Според някои историци, Стамболов е търсил начин да спаси от смърт Олимпий Панов. Според други, съдбата на Панов е била решена още преди тръгването на Рачо Петров за Русе, а всичко останало е било политически театър. Телеграмата за смекчаване на присъдите, подписана от Стамболов, пристига след екзекуцията. След разстрела на заговорниците, започват арести на русофили в цялата страна. Арестуван и хвърлен в черната джамия е и Петко Каравелов. Неуморната Екатерина Каравелова се обръща към чуждите дипломати с молба да се застъпят за съпруга й. Аз дълго отказвах да повярвам, че българска ръка е могла да пронижи Олимпий Панов, Атанас Узунов, героите на неотколешната победоносна война. Олимпий Панов, убит с присъда, потвърдена от Стамболова, първия приятел на Панова. Това чудовищно дело не се побираше в главата ми. Аз турях отпреде си портрета, на който Панов и Стамболов бяха снети, и дълго се взирах в лицата им да намеря предизвестие на пъкленото дело. След арестите и репресиите на русофилите, гласовете долу диктатора не заглъхват. Напротив, консолидирането на противниците на Стамболовия режим се засилва.
агентите му донасят за нов заговор, в центъра на който отново е негов приятел, майор Коста Паница. Стамболов е изненадан от размерите на ръководения от Паница заговор, обхванал Софийския гарнизон. Паница е арестуван, после изправен пред съда заедно с другите конспиратори. И този път процесът не трае дълго. Нито изпълнението на произнесените присъди. Майор Паница е екзекутиран на 16 юни 1890 година. Последните му думи са: за нищо не съжалявам, няма от какво да се срамувам. Цял живот съм работил за България. Убийството на Паница изправя Стамболов срещу македонските дейци, но като че ли сблъсъците с противниците му го предизвикват да засили репресивните мерки. Следващата му стъпка е разправата с проруски настроения митрополит Климент, осъден на доживотен затвор. На 15 март 1891 година, към 8 часа вечерта, министър-председателят Стамболова, заедно с министъра на финансите Христо Белчев, в съпровождение на полицейския стражар Спас Антонова, идейки от сладкарницата на Панахова, били нападнати на войнишката улица до последната врата на градската градина при доктор Цачевата къща от четирима неизвестни хора, от които единият дал върху тях с револвер 2 выстрела, а другият злодей изгърмял веднъж също с револвер, чието выстрели причинили на покойния господин Белчева моментална смърт. От делото се констатира по нагледен начин, че целта на убийците е била да убият господин Стамболова и чрез това да се достигне отдавна замисленото от техните съмишленици променение на настоящият режим. Опитът за покушение срещу Стамболов едва ли е бил изненада за самия него. И без сведенията на многобройните шпиони, той знае, че отдавна много хора искат смъртта му. Засилва охраната си. Подозрителен по природа, сега той повече от всякога е готов да вижда около себе си наемни убийци. Политическият терор става повсеместен. Черната джамия е пълна с политически затворници. Изборите за 7-мо обикновено народно събрание се превръщат в фарс, изигран под вдигнати тояги. Стамболов хвърля в тъмницата дори капитан Петко Войвода. За това време Симеон Радев пише: Стамболов коли, беси, интернира, тероризира гражданите на нашата страна. Участъците и затворите са препълнени. Народът се страхува повече от властта, отколкото през Турско. Ако спре стражар пред къщата, хората изтърпват от ужас и смъртен страх. Аз не съм убивал, освен неприятели на моето отечество. През 1894 година диктаторските мерки силно са подкопали позициите на Стамболов. Фердинанд търси дипломатически мостове към Русия. Дошъл е моментът да се освободи от Стамболов и Фердинанд го прави с елегантна театралност. Предизвиква Стамболов да си подаде оставката и той за пореден път го прави, убеден, че за пореден път тя няма да бъде приета. Но този път греши. Изненадващо тя е приета. С благодарствено писмо за досегашните заслуги. Преди да е приключила двучасовата среща между двамата, пред двореца се събират около 1000 души, които крещят: «Долу тиранът!». Столичен вестник протръбява радостната новина. Негово царско височество прие оставката на великия тиранин, блудник и порнограф Стефан Стамболов. Възторгът бе всеобщ, ентусиазмът удовлетворителен. Пред дома на Стамболов се събират негови привърженици. Конна полиция се опитва да ги разпръсне. Скандиращата «Долу тирана» тълпа приближава къщата. Стамболов телефонира на княза с искане за помощ. Успокойте се, господин Стамболов, аз вече наредих да вземат мерки за опазването ви от вашия народ. Българският народ ще ми прости всички сторени грешки, но никога няма да ми прости, че доведох Фердинанд в България.
Ненавистта срещу останалия без власт диктатор е огромна. Парламентарна комисия разследва имотите му. Сексуалните авантюри на Стамболов, които не били тайна на тогавашна София, сега са гръмогласно огласени. Някои си спомнят, че Стамболов е написал стиховете: не щем ни и богатство, не щем ни и пари, но искаме свобода, човешки правдини. Стамболов знае, че враговете му няма да се задоволят с публичното поругаване. Той чака убийците си. Пред свои близки споделя, че ги вижда да се навъртат около Юнион Клуб. Преди да издъхне, Стамболов казал на съпругата си: да не приемаш нищо от двореца. Поликсения Стамболова отказва да приеме венец, изпратен от княгиня Клементина. Фердинанд освирепява. С телеграма нарежда: никой офицер, никое официално лице да не присъства на погребението на Стамболова. На погребението все пак присъстват много официални лица, пренебрегнали Фердинандовата заповед. Но погребалната процесия също се превръща в битка между привържениците и противниците на Стамболов. Един от свидетелите пише: венците бяха изтръгвани от ръцете на уния, които ги носеха. Поповете се теглеха за расата и се биеха. Една сплотена шайка се нахвърли върху колесницата, където приятели на Стамболов пазеха с револвери в ръце. Дипломатите бяха разпръснати, дамите им малтретирани и музиката се разпръсна с изпомачкани инструменти. Дори смъртта не може да отслаби омразата към Стамболов. Гробът му е взривен, а върху пръста на могилата противниците му играят хоро. Стефан Стамболов, апостолът, поетът, модерният държавник, диктаторът, подписващият смъртни присъди, жертвата на едно от най-зловещите политически убийства в българската история. Възможно ли е да се смирят в един образ толкова контрасти? А може би на този въпрос стоят думите на Вазов: ако голямата роля, изиграна от Стамболова в нашия политически живот, е направила името му громко не само у нас, но и в цяла Европа, много страни от духовната личност на човека са останали непознати за нашето общество. Или пък прекомерно идеализирани, или затъмнени от биографите му според становищата, в които са ги поставяли политическите страсти на времето. Какъвто и да беше Стамболов, той си остая една епохална фигура.